Здравейте, уважаеми зрители! Време е за мач от Шампионска лига, нашия театър на мечтите. Посрещнаме испанския Гранд Валенсия, да видим какво ще стане в тази среща. Посрещаме испанския Гранд, виждате каква прекрасна хореография и изключителна атмосфера на Олд Трафорд. Ето я групата. Време е за химна. Химна на Шампионска лига. Тази велика музика, която много обичам да слушам. Ето ги и играчите на Валенсия. Има някои ярки имена там, които личат. Кевин Гамейро, разбира се, най-респектиращия за мен лично. Този ден е празник за всеки един от нашите фенове. Ето го и нашият състав за срещата. Давид Дахе на вратата. Ето го и нашия състав за срещата. Давид Дахе, Александро Манола, Зваран, Перейра, Матич, Фелайни, Марсиал, Погба, Салах и Лукако. Ето ги стартовите 11 на Валенсия. Нето, Макс Паулиста, Гедес, Пацини, Гарай, Вас, Солер, Родриго, Кевин Гамейро, разбира се, и Парехо. Защо тази игра винаги ротира футболистите ми, като преди това са зададени по съвсем различен начин, не мога да разбера. Начало на срещата от Шампионска лига между Манчестър Юнайтед и Валенсия. Атака за Валенсия. Кевин Гамейро е с топката, опасен е той, страхотно центриране там. Не ми харесва това, което можеше да се случи в тази минута. Гредата ни спаси обаче. Мохамед Салах, страхотно центриране на Салах там! Нето спаси този удар на Лукако. Перфектно центриране и перфектен удар от Лукако. Вижте как спечели позиция. Но Нето показа завиден рефлекс. Ъгъл удар. Изстрел още един път и Нето отново е на мястото си. Пол Погба с удар над вратата. Опитваме от всякъде, опитваме много изстрели. Матич е с топката. Погба. Марсиал. Финтове на Марсиал. Грешка там на Матич. Грешка, която сега може да бъде организирана и опасна атака. Не. Но топката е загубена от Фелайни. Солер. Не трябва да му даваме да стреля. Увисна Давид Дахе. За малко беше да бъде наказан от Солер. Виждате. Заключителни минути на първата част. Отбора на Валенсия имаше две сериозни ситуации. Ние имахме повече удари, но не бих казал, че имахме и най-чистите положения на света. Имахме такива, но може би онова центриране, от което Лукако засече с глава. Да видим статистиката. Доста удари сме отправили, но както казах, не сме толкова ефективни. Начало на второто полувреме. Време е да промени малко тактическата постройка. Салах ми се струва доста изолиран. Важен ми е, някои от вас писаха, че по десния фланг неговата бързина ще е по-добра. Предпочитам зад нападателя да вкарва голове. А бързината ще си дойде като направя двоен пас с Лукако. Ще пуснем Маркъс Рашфорд. Време е да бъде извършена и смяната. Рашфорд до край мотивиран. Получи някакви тактически указания. Ето го Салах на позиция зад нападателя, цели гредата, още в първата си възможност. Това е неговата позиция, според мен. Рашфорд. Рашфорд със удар покрай страничната града на Нето. И той влиза на Хъсън. Ето, виждате този изстрел. Размина се на няколко 20-30 см, може би. Атака на Валенсия. По десния фланг се развива тя. Добро центриране там. Изчистваме. Няма ли да организираме сега една хубава, бърза контратака? Антони Марсиал. Абсолютно нарушение. Влизане отзад. Време е и за картон в тази ситуация. Не, няма картон. Съдията подмина демонстративно това положение. Добра игра там на Матич. Раздаде се до край. Салах.
Погба е това. Салах. Към Матич. Матич с възможност за удар. Спасяване на Нето. Поредно спасяване на този вратар. Добре. Но все пак топката е в отбора на Валенсия. Не трябва да стрелят тук. Не трябва да даваме на Кевин Гамейр. Не е като да не опитваме, приятели. Опитваме, но... да извършим и няколко смени. Алексис Санчес влиза. Свеж е той. Валенсия също. Позабави се. Матич. Възможност за удар на Матич. Спасяване на Нето. Салах. Възможност за удар на Салах. Блокиран беше. 87-ма минута вече, приятели. Погба. Към Матич. Матич, удар на Матич! Спасяване на Нето. Поредно. Центриране сега! Ето го гола! 89-та минута. Перфектно центриране. И там Неманя Матич бележи. Това е гол от онези, които аз най-много обичам. Цял мач да се мъчиш. Това е фърги тайм гол. Изключителен гол. Затова Манчестър Юнайтед е толкова велик. Точно заради такива голове, приятели. Перфектно центриране там. Неманя Матич бе непокрит. И отбеляза ключов гол, който може би ще ни донесе победата. Нето най-накрая капитулира. Браво на нашият отбор, че даде всичко до края. И поведохме с 1-0. Възможно сега за отбора на Валенсия. Дано да не ни вкарват. Няма как да стане с такива подавания. Давид Ахея трябва да улови. И ето я победата от Шампионска лига, постигната в 90-та минута на срещата. Браво на нашите! Изключителен завършек на тази среща. Три точки безценни, спечелени в 90-та минута. Любимото ми, любимия ми момент. Да преминем към статистиката от мача. Имаме страшно много удари, но не бих казал, че всичките положения бяха чисти. Все пак имахме 4-5 такива 100%. Отбора на Валенсия също имаше 2. Неманя Матич е играч на мача, а позицията на Салах зад нападателя. Просто нещата се случват, когато той е там. Когато е под дясното крило. Когато е под ясното крило, не съм толкова доволен от него. Не е толкова ефективен. Може да центрира, но не е толкова ефективен. Манчестър Сити побеждава Хофенхайм, виждате. ЦСКА Москва прави равен с Реал Мадрид. Интересно. В следващия епизод, приятели, ни очаква мач срещу отбора на Нюкасъл. Може би скоро ще имаме мачи с България. Мисля да повикаме Радослав Василев, един играч, който се справя много добре в кампанията на Рос. Следя нещата. На кой на мястото да го вземем? Мисля на мястото на Кирилов, взимаме Радослав Василев. Виждате, играч на месеца Мохамед Салах. Браво на нашият египетски бог. Трудно започна той, но в последствие започна да играе така както трябва. Ето го и класирането. На трето място сме. Все още не сме губили в официален матч. Головата ни разлика не е най-добрата. Затова сме трети след Манчестър Сити и Челси. Но ще има сериозна борба. Това от мен, приятели. Абонирайте се, дайте лайк и натиснете камбанката. Чао, до нови срещи!